Аз съм решил да се занимавам с публична дейност, така че ще намеря начин да бъда полезен на промяната, на това да успеем да изградим едно демократично общество, да променим културата, да променим нагласите ни, да не бъдем жертви, да бъдем по-позитивни. Това е моята борба, с това искам да видя. В такова общество искам да живеят децата ми, нашите деца, където си вярват, че могат да постигнат много повече. И моят успех и на много други хора около мен са ми показали, че това е възможно. И аз не го приемам текущото статукво на обезверени хора, че не можем повече. Можем. Можем много повече и ще го постигнем.